За да рапичове. Това е клип на новата ни поредица. Добре. Клип на новата ни поредица, в която ще... игри с коли просто. Играта се казва Extreme Car Simulator. Мисля. Ще играм на Free Mod. И как може първата кола да е толкова готина? Добре, започваме. Какво си ти? Аз съм толкова нещастен. Защо не мога да взема аз в това поле? What? Не им пука. Напред. Влизам на топал. Постоянно се бъркам с тия копчета, че трябва да завивам. И... не прави салто. Жив е, бе! Жива е! По-скоро. Жива е! Това е Господ. Малко начупен, ама айде. Постоянно се бъркам с Асфалт 8 и мърдам самия телефон на тия копчета. Летище. Отивам към него. Зави. Най-добрия. Мога да завивам. Завиждайте ми. Така, сам. Назад. Насам. Напред. Но защо камерата е така? Факс, защо завива толкова рязко? Защо камерата е така да завива? Вземи го. Взе го. Право на мене. Нищо. Не им пречи, хора. И сега пускам нитро. 200 нещо гащи коста това. Ей. Колко е забавно да се разбиеш. Аз също, ако съм забравила да спомена, скоро ще правим ласаби. Ласаби всъщност може би няма да има, но ще има нещо подобно. Ще има хабалеро, пица, смути чалендж, бимбузъл чалендж и може и още нещо. Сега отивам на тази писта, че ми е интересно какво ще има. Напред. Науката е слънце. Зави. Yes. Браво. Дрифт мастер. Аз съм Демо. Аз така ще карам. Не мога. Така. Малко напред. Забивам се в стената. Стигнах някъде. Това нищо няма тук. Джамп. Или не джамп. Какво си ти? What? Махни се в чувата ми. Shit. Какво беше това? Нататъка. Не мога да се оправя. Аз съм най-добрия. Сега рестартирам. Искам по-хубава кола. Рестарт. Защо не ме пуска с по-хубава кола? Това аз не знам как го направих. Браво на мен. Също скоро ще имам мега анбоксинг на 8 бустера. Или на 6. По-скоро може би 6. Какво си? Не им пука за тебе. I love you. Чакай, не целих. Искам се засвяткам отзад. Shit. Дрифт мастер. Сега така. Насам. Хоп. Още малко. И сега. Дай на дебелия! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Много жалко, че не мога да слизам от колата и да си вземем някакви други самолети глупости.
ако някой ме гледа изобщо, напише дали искате сега да се замислих на Gangster Vegas. Ми хрумна идеята да снимам. И наистина мога да се получи готино. Играта е нещо подобно на GTA, само че на телефон. О, тук има някакви мупинги. Тя се върта тук. А то е имало и дупка. Дупка мастър. Дупка симулатор. И сега касна се засвятка. Ой, кочо. Това как го правя? Дигнах 300. Аз съм Господ стакла. Дигам 300. Сега ще засила на някоя права. Да им го... What? Сериозно ти... Дигам скорост на това. I believe I can fly. И сега давам на дебеля. Колко може да удари тази кола? Не, пълна са реклама, но... Fuck you, реклама. Даже не мога да таковам ли, пъти. Добре, хора, сори за рекламите. Пишете игри, на които да играя. Не. Фак скоро ще таковам. О, мастор. Не. Фак ю свят. Нататък има много разстояние. Колко може да дигнем моята невероятна количка. Ето отново дигна 300. Това е Господ на колите. Колко? О! What the fuck? О! Унлокнах бричка. О, какъв дрифт. Писна ми на това летище. Отивам в града. Дрифт мастор. Чакай, това града ли? Полицейска джипка. Не, това не е града. Може би някаква магистрала към града. Окей. Чакай. Преди спомня, че съм играл тази игра и си мисля, че имаш такова да го направя така, да си го движа. Има ли такова? Ти ли си това? Yes! Има го. Континент. Продължи. О. Ето, сега си го завивам, като съм всички много. Ще доста по-изи. Това, защо тази кола стана за наляво? Вярно, че ляво винаги е правилно. Ти нататък. Сиди. Между другото имаш трети вариант. Сега да видя какъв е. Айде стига, бе! Трети вариант. Промил. Не го промил. Това е готино. Да, ма да беля. Аз така не мога да си изправя. Аре стига, бе! Добре. Зави. Да, ма на дебеля. Забиза. О, 30. Мастор. Тайна дебеля. Инджа китаец. Тук няма. Няма да има втора част на тази игра. Няма какво да правя. Аз първа част няма какво да правя. Не, друга страна. Не. Дай. Омага, как се очаква това да го стигна? Не, че знам. Това е нова джипка. Май. Да белява. Научи ги нещата, ставам шофьор. Тук в тясната уличка какво има? Нещо. Пусти. Фак. Чакай. Хрумна ми мисля, че... Хоп. Са. Рестартим. Защо е?
Така, респаунинг. Това го е. Всъщност не е пук за тебе. Бай-бай. Надявам се пукнеш. Също мисля, освен поредиците, защото да не качвам само някакви си игри, ми качвам поредици. Например, играя, да започна сериозно, играя на и примерно тази игри с коли и нещо друго. Някоя игра. И Clash Royale ще бъде от същата поредица, но тя ще е отделна. Факт, не искам в това. Така. Също скоро мисля да кача някой реакшън на нещо. Даже, направо след това качвам реакшън. В този клип ще кача реакшън на някой канал. И мисля, че сетих точно на кой. Защото видях, че много гледания имам на реакшън с Катерина Ставичко. И много, ама много благодаря за 14 абоната. Искам 1000. Ама нищо. И я да опитам дрифт. Някакъв дрифт. Да се засвяткам. И след това свърши епизод, защото просто някакво покажа в тази игра. И са. Дрифт мастър. Не, че ще опитам пак. Това не се брои. Дрифт мастър. Засилвам се. Дрифт мастър. Много як дрифт. И да, хора, това е клипа. Чао. И не забравяйте да се абонирате, ако ви е харесало видеото, да коментирате, да лайквате, каквото и да било се ми харесва. И да, чао.